109-та годишнина от обявяването на независимостта на България бе отбелязана тържествено в София на площад княз Александър I пред паметника на независимостта. В словото си заместник кмета на столична община Тодор Чобанов каза, че обявяването на независимостта е едно от най-забележителните събития в историята на България. С обявяването на независимостта беше изпълнен заветът на Васил Левски да се наредим заедно с другите европейски народи. Обединение около националната си кауза, българите доказахме на Европа и света волята на нашия народ. Защитихме националното си достоинство. Нека си припомняме по-често тези събития, за да ги имаме за пример и през 21 век. От името на държавната и местната власт, гвардейци поднесоха венци и цветя пред паметника на независимостта. По време на честванията в Пловдив пред военния клуб бе направена възстановка на посрещането на цар Фердинанд, който пристигнал в града заедно с премиера Александър Малинов ден след обявяването на независимостта във Велико Търново. Ваше Величество, позволете ми от мое име и от името на пловдивчани да ви приветствам с добре дошъл в града, който преди 23 години се прочу с акта на българското съединение, съединявайки в едно разделените чеда на майка България. Толкова години очакваме и най-накрая имаме цар. Да живей цар Фердинанд! Да живей България! Аз съм тук, сред жителите на Пловдив, да засвидетелствам моето уважение към всички вас и да ви уверя, че борбата за обединена България ще продължи, докато всички изконни български територии са отново в границите на българското царство. По волята Божия да прибъде! В празничния ден бяха поднесени венци и цветя пред монумента на Гроздовия пазар в Пловдив, което символизира независимостта на България. Годишнината бе отбелязана и във Варна пред сградата на Съдебната палата с тържествено издигане на знамето на Република България и построяване на почетния караул. Трети курсанти! Свършва циклата в град! Поздравяваме с деня на независимостта на България! По случай празника беше отслужен благодарствен молебен. Честванията във Варна завършиха с танцово-музикална програма.